Стъпка по стъпка, следа по следа, дъх по дъх. Издирваха го. Но пътни карти за души, за сенки или сенконосачи не се намираха. Не се продаваха дори и побудките за вестници. Нямаше го дори и във виртуалните касапници. Нямаше го. От днес, от вчера, от онзи ден, от утре, от в други ден. Обявиха го за безследно изчезнал, за бездъхно изчезнал. За национално и международно издирвано лице. За национално и международно издирвана душа. Искаха да цензурират и безпътието му, но той си оставаше тук. Жив опък. С душа в цял ръст. Напук. На многодумието, на всеослушанието и всепослушанието. Тук. Подишащи думи. Обявен за национално издирване е стихотворение от новата книга на Петър Петров –